информация, подадена на оперативния дежурен на община Карлово, за взрив на полигона на ВМЗ, пред който се намираме в момента. Значи, до момента имаме приети 4 пострадали пациента. Двамата са чужденци, един американски гражданин, той е в най-тежко общо състояние. Значи, говорим за липсваща дясна длан, множество разкъсвания по лявата и дясната ръка, хемопневмотора се изчупване на 3 ребра в дясно, множество контузно разкъсни рани в областта на корема и също така гърдите. Същите рани ги има и в областта на дясното бедро. Следващите пострадали, канадския гражданин, е в сравнително добро състояние. Той е с наранявания в областта на дясното рамо и дясното ходило. Най-вероятно има засягане на сухожилия. И другите двама пострадали са българи. Едното момче, млади хора са, един е пострадал с множество разкъсване в областта на двете колена. Другото момче е с множество разкъсване в областта на двете ръце, също така дясното рамо и главата.